Днес Протеин Бар енд Шоп, град Бургас, има рожден ден и навършва точно 3 години. Дойдоха наистина много хора, целият ден съм тук и дойдоха поне, по мои сметки, много около 150 човека, които получиха своите награди, но имаше и изненади. Такава изненада е моят приятел, с който не съм се виждал години наред, и ето го той. Здрасти, Мати. Сега ще влезем, а също много се радвам, сега ще влезем в протеиновия бар, за да видим, по-скоро казвам, за да изненадаме колежките и да видим дали ще могат да отговорят на моите въпроси, които ще бъдат много професионални. В случая да видим какво ще предложат на моя приятел да си хапне за след тренировка или да пие. И влизаме към бара. Здравейте, влизаме в бара, в протеин бара. Той има ли си някакво друго име или само протеин бар се казва? Къде са колежките? Колежки. Елате тук. Пише протеин бар, само протеин бар ли е името или има и някакво друго име? Понеже виждам тук пише Цветита Хербал, магазин на Цветита Хербал или на кой? Ами предимно сме, да, официални представители на Цветита Хербал, но имаме и добавки. Витамини, протеини. Така, и сега идва моят приятел. Моят приятел дойде тук. Идва моят приятел. Той идва след тренировка, направил се тренировката и иска нещо да хапне, да пине след тренировка. Какво ще му препоръчате вие да пине след тренировка или да хапне? Предложим аминокиселина да се възстанови малко след тренировка. Да, ма той ако е гладен нещо, горема му каркорен е гладен. В смисъл иска нещо да хапне, да пине. Какво има? Също с протеин, който също е добре да се хапва на 3-4. Я да видим какви храни има. Така. Протеинов крем. Чия с плодове и протеин, обесени ядки, в няколко варианти, какаови, ванилови, ягодови, лечникови. Протеинова закуска, обесени ядки, слимец и шоколад. Да, имаме и сандвичи. Значи, на нас ни трябва нещо, което да има и въглехидрати, и протеини. Нещо 50 на 50. И въглехидрати, и протеини. А бързи захари нещо има ли? Т.е. бързи въглехидрати? Сладичко нещо? Фруктоза? Почти всичко е бърз въглехидрат, бих казала. Значи обезните ядки са... Не, те в принцип по-бавно се освояват и по-добре се едат по-рано през деня. Може би чията, имаме йогурт. Я да погледнем и в другия хладилник. Какво има? Имаме и протеин, който от другата страна. Може и оттам да отворим. Може, ама не съм толкова силен вече. Йогурт е с кисело мляко. Той по-бързо може би ще се... Това е йогурт. Аз между другото преди малко пинах една зелена напитка, която изглежда много отровна, обаче е много вкусна. И това е ето тази напитка, която представлява... Какво представляваше ти да обясниш? Това е спирулина с протеин и мляко и разбит банан вътре. Значи... Като така убиваме малко вкуса на спирулината, която в принцип на вкус не е толкова приятна, но ние сме я направили да е доста вкусна. Значи, уважаеми зрители, тази спирулина, честно казано, вие елате насам, няма проблеми. Елате насам, няма проблеми. Добре. Между другото, спиролината е изключително вкусна. Направена по този начин. Има много протеин в нея. С много протеин в нея. Аз пак забравих каква беше рецептата. Значи спиролина. Спиролина, мляко, така? Протеин и банан. Спиролина, мляко, протеин и банан. Разбит банан, истински банан. Спиролина с вода сигурно е гадно, предполагам. Гадно ли е много? Само с вода няма да е достатъчно приятно. Значи само с вода не е приятно. Аз съм пробвал спиролина на таблетки. Да, гадничко е, но така е наистина супер, супер вкусно. Така че заповядайте в протеин бара в град Бургас. Още къде имахте протеин бар? В град София също има протеин бар. В Студентски град. Там не съм го посещал, но скоро ще отида и там да видя какво се случва. И пробвайте този невероятен продукт и не само този. А сега с Дицки. Той ще си избере нещо за хапване от протеиновия бар. Дицки. Нещо за възстановяване трябва да е. Ева, вероятно. Ева да видим какво ще си избере той. Храна за възстановяване е трудно, по-скоро може да се нахрани. Да, за възстановяване не е някаква напитка, мога да ти кажа. Някаква напитка, да. Искаш ли да пробваш тази напитка? Искам да. Ето, да. Той ще пробва тази напитка и си каже сам нещо. Просто ще отпиш една глътка и ще кажеш, ама честно, без да... Ако не ти харесва, кажеш, не ми харесва.
Харес. Супер. Между другото, напитката е готина. Ако не е готина, ще ви кажа, че не е готина. Е, сега, примерно, аз първо пих от тази, сега ще ви кажа, ще ви дам един пример. А, къде е розовата напитка? Една розова пих. Тя свърши ли? Имаше една розова. Свърши, да. Значи имаше един розов. Розова напитка, която беше без банан, с чия. Значи чия, мляко, протеин, с вкус на ягода. Това, което на мен не ми хареса, казвам си го, беше, че специално на мен не ми беше много сладка. Тоест, може би, ако беше по-сладка, но понеже няма вътре добавена захар, нормално да не е чак толкова сладка. Така че казвам си, ето, примерно, розовата напитка с чия, за мен не е толкова сладка, защото аз обичам много сладичко да си хапвам. Благодаря ви, че гледахте част от нашият рожден ден. Нямаме толкова много батерия, за да снимем целият ден, но има и достатъчно снимки, които сме заснели, които може да видите в Facebook групата на cvetitaherbal.com ли беше? Точно така. cvetitaherbal.com. Аз съм Mr. Triaurs или с други думи казвам Мартин Гергов. И съм щастлив, че бях на този рожден ден. До нови срещи!